Здравейте, скъпи приятели на iStyle! В момента имаме удоволствието да направим първия анбоксинг на новият телефон iPhone 7. Какво имаме тук? Имаме iPhone 7 Rose Gold 32 гигабайта. Първото, което прави впечатление е, че за разлика от 6S шрифтът е малко по-различен, иначе размерите са абсолютно същите. Така. Любимите ни лепенки. Супер. Така, текст на български. Съответно, това е много добре. Добре дошли в iPhone. Страхотно. Добре. Така, какво още имаме тук? Имаме любимият си телефон. Ето го телефона. Липсва жака. Прекрасен телефон, наистина. И по-лек от 6S. Home бутонът не е механичен. Супер. Страхотно. Какво още има в кутията? Имаме си адапторчето, имаме си слушалките и ето го и Lightning конектора. За всички, които се притесняваха, че няма как да си слушат музика, няма проблем. Ето го адапторчето, ето ги слушалките. Всичко е перфектно. Кабела. Така, нека да го стартираме. Ето тук леки промени в дизайна спрямо 6S. И така, хей, трябва да поставим SIM карта. Окей. Тук виждаме, че има добавено гумено уплътнение. Това е защото новия iPhone 7 е водоизпрахоустойчив. Така. Welcome to iPhone. Yeah. Страхотно. Това е, приятели. Очакваме ви в магазините на iStyle. Чао!